Законите се пишат все по-често в интерес на бизнес кръгове и лобита, а не на гражданите. Това пролича изгласуването на новия данък върху старите автомобили, който засяга огромното мнозинство от хората. Уважаеми депутати, българите притежават стари автомобили не защото са безотговорни към природата, а защото не могат да си позволят нови. Бедността на българите не е грях, за да я облагате с данък. А къл се набива, Томиславе, на умен човек. На прост човек се набива. Той не може да поеме акъл. Мога да поеме един, като се трови, като му се ебава майката и така нататък. Това може простият човек. С класа начело на протеста ми. Тя харчи 20 на 100 бензина. Джек класа да харчи 30 на Долбурга. И той ми протестира за цена на горива. Абе, уйо. Само, че не те са проблема. Проблема е Рада. С това, че излезе и каза 2,5 милион не са виновни за бедността. Виновно е правителството. Това, че ще плати 10 лева, те излизат и казват, дигам от данъка. Казва ти го държавния глава в кавички, защото той не може да е държавен глава, този тапанар. Когато ти го каже държавния глава, ти не спориш с мене. Спориш с 2,5 милиона, които се припознават, че той е техния защитник. От тебе. Защо му даваме това да го правя? Депайчина, аз питам, защо сега вдигаме този данък, правилния данък? Не може ли юни да се дигне? Знаеш колко е прихода в бюджета повече от този данък? 20 милиона. Толкова колко дадох на Генчо Начев за болницата да си дострои. И влиза в общинските бюджети. Я да си кажа. Сега ще ги оправя.